Покрай треньора ми Петър Лесов и тъй като е добър приятел с всички от клуба. И горе-долу така стана връзката, но всъщност съм много щастлива, че съм тук и че днес съм тук в Добрич и с тези малките шампиони да мога по някакъв начин да ги мотивирам и дай Боже да постигнат и по-големи успехи от моите. Ние първо играех за клуб Варна, но там просто се отнесоха много несериозно с нас и тъкмо се чудехме, нали, имахме покани от много клубове, но ние с Веско сме приятели от, не знам, сигурно повече от 30 години, 35, и тъй се заговорихме и той вика, бе, давай, няма проблем, ще измислим да си имаме една основна фигура тук към клуба. И направихме една среща веднага. Всичко, пък аз го знам, че е, нали, много точен човек. Той не свърза. Аз станем сега и рекламно лице на Хляб Вита. И бяхме с това Инчо заедно. Видяхме, че много сериозни хора и така започнахме. За мен е чест и удоволствие да съм най-добър спортист на град Добрич и съм благодарна за тази награда. Наистина това ме мотивира да постигам още повече успехи, за да мога да радвам всички тук. Не всеки път може да се срещне на едно място олимпийски и двукратна европейски шампионка. Нека се запознаят и да постепенно да почнат да се запалват и да идват. Какво ви предстои в най-скоро време като участие и кои са най-важните състезания за вас за тази година? Първото голямо състезание ще е турнир Странджа, така известният най-стария боксов турнир. Той ще е февруари месец, след това март месец имам световно първенство в Индия и така бих казала най-важната цел тази година са европейските игри, които са края на юни месец, защото те са и първа квалификация за Олимпиадата в Париж. Това е основната цел. Тя има тия качества и съм сигурен, че тя е най-добра в категорията си в света. Би трябвало не медал, а олимпийски медал. Златен медал, да. Но само олимпийски медал ми липсва, така че наистина мечтая за него от цялото сърце и душа и се надявам да успея да постигна. Кои са най-силните качества според вас в бокса? Значи страшна бързина. Бързината е такова, при нея почти всичко е в кондиция. Единствено малко защитата. Постоянно работим, отстраняваме, нали, тия дефекти и мисля, че за Олимпиадата ще е перфектно състояние. Защо бихте препоръчали този спорт на младите да започнат с него, най-вече на дамите? Виждаме и тук в Добруджа има женско присъствие. Значи първо за тези, които не искат да бъдат състезатели и ги е страх от самия бой, жените, им препоръчвам, че наистина прави страхотно тяло. Това е аеробен спорт, който просто излива тялото и те държи в страхотна фигура. Освен това, за всички любители също е страхотно, защото ако работиш цял ден на компютър, наистина ще те зареди и тонизира след работния ден или преди работния ден. А за всички малки и подрастващи, ако наистина този спорт им харесва, да се гмурнат в дълбокото и да станат шампиони. Но все пак препоръчвам абсолютно всяко едно дете да спортува някакъв спорт, независимо какъв бил той. Ако им харесва бокс, нека да е бокс, на мен ми харесва. В момента тренират около 7 момичета. Сега тук са 3, трябва да дойдат още от малките. С какво успявате да привлечете децата и да ги задържите? С постоянство. С приказки, с родители, срещи с родители. Защото, знаете, бокса не е лесен спорт. Трябва да се обяснява много, да се говори много с родителите, които и имат някакви сантименталности към този спорт. Обаче след като дойдат на тренировка и видят, че не е толкова страшно, колкото приказват, защото всеки мисли, като дойде на бокс, първото нещо да ти чупят носа. Няма такива работи, тези.